Радиотехническите войски отбелязаха 60-та си годишнина в Централния военен клуб. По повод юбилея, военнослужещи от формированията бяха наградени за отлична служба с заповеди на министъра на отбраната Аню Ангелов, началника на отбраната генерал Симеон Симеонов и командира на военно-въздушните сили генерал-майор Константин Попов. Радиотехническите войски са основна съставна част на системата за противовъздушна отбрана на страната. Те водят непрекъснато разузнаване и контрол на въздушното пространство на България. Заместник-началникът на отбраната вице-адмирал Пламен Манушев каза, че радиотехническите войски първи са имали възможността да използват революционното откритие радара по време на Втората световна война. Радиотехническите войски са тези, които са по Балканите, които не се виждат много, не се чуват, няма издигнали се много генерали да командват армията, но винаги са били първи на бойния си пост и са служили на нашата родина в изключително трудни условия и метеорологични, хидрометеорологични условия, а също така и вредни за здравето, включително излъчване. Но без радиотехническите войски защитата на нашето небе е немислима. Командирът на военно-въздушните сили генерал-майор Константин Попов заяви, че разликата между загубата и победата в бойните действия по въздух е благодарение на радиотехническите войски. Те са един от тези 5 лъча, без които нашата система не може да функционира. Ние не можем да си представим как без радиотехнически войски ще можем да управляваме, ще можем да гледаме надалече и да виждаме далечни хоризонти. Радиотехническите войски водят непрекъснато разузнаване и контрол на въздушното пространство над страната ни и участват в интегрираната система за противовъздушна отбрана на НАТО и в осигуряване на учебно-бойната дейност на авиацията и зенитно-ракетните войски. Най-важните неща спокойно мога да ги посоча, без да се замислям, тъй като това е сертифицирането на нашите поделения от съюзното командване на НАТО. Това е така, защото това сертифициране се извършва на база на техническата оценка на радарите по най-високите критерии, които са еднакви за НАТО, и това ни дава атестат за нашата работа, което ме прави горд като командир на радиотехническия полк. Полковник Борислав Петров е оптимист за бъдещето на радиотехническите войски, защото винаги ще има нужда от тях. Празникът завърши с концерт на представителния ансамбъл на въоръжените сили.